Сега отиваме към един друг инцидент, пак на магистрала Тракия. Знаете, от новините на Нова, наши колеги Мария Милкова и Огнян Пенев бяха нападнати служители на две охранителни фирми в петък, да, на магистрала Тракия. Потъмно ще говорим за този вид охранители, за разликата между мутрите и професионалните охранители с Мануил Манев, експерт по охрана. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добър ден. Но първо отиваме в Пловдив. На територията на Пловдивската прокуратура от тук на следния сюжета продължава. Задържани са 4 от общо 5 нападатели. Деси Георгиева следи случая и ще ни даде последна информация и подробности. Тия хора, дали ще им се размине и дали ще се измъкнат в крайна сметка, както многократно сме били свидетели, след задържане. Добро утро, Деси. Добро утро. Новина буквално от последните минути от моите събеседници. Задържаните вече са 6, а фирмите не са 2, а са 3. След малко ще научи малко повече, но преди това да кажем, че вчера фирма Омега 69, първата фирма, за която научихме, че охранителите са нейни служители, излезе с официална позиция, в която обяви, че осъжда насилието и ако се докаже вина, служителите ще бъдат наказани. Също така обаче обяви, че техни служители не са откраднали телефона на нашият колега Мария Милкова. Сега ще разберем от нашите събеседници какво се е случило през нощта, през която са текли разпити. Имаме 6 обвинени в хулиганство и един Румен Мишев за това, че е нанесъл удари или лека телесна повреда на колегата ни Огнян Пенев. Моите събеседници са Гергана Мутафова, която е районен прокурор на Пловдив, и Атанас Илков, който е шеф на полицията в града. Първо към вас, кажете за новите двама задържани. Добро утро. Точно беше вашия анонс. Бих искал първо да кажа, че ние ще използваме абсолютно целия ни даден по силата на закона инструментариум да противодействаме категорично и безкомпромисно, да заявим нашата позиция на абсолютна нетърпимост към такъв вид насилие и към такъв вид грубо нарушаване на правилата за движение по пътищата, които биха могли да доведат до много по-тежки последици. И да продължа това, което вие казахте и новините, които изнесахме снощи в медиите. Да, лицата вече са 6 задържаните. Повдигнати са им снощи, късно вечерта, обвинения, както за извършване на хулиганство при условията на цинизъм и дързост и използване на моторно превозно средство, така и на едно от лицата за извършване на лека телесна повреда по хулигански подбуди. Досъдебното производство е образувано и за грабеж, но лицето, което се издирва за извършване на този грабеж, все още не е задържано. Продължават процесуално следствените действия и бих могла да обявя още една новина днес сутринта за вашите зрители. Снощи късно е установена и запазена едната от колите, с които са пътували лицата. Коя, бронираната или друга? Не, другия автомобил, Ауди. Къде е намерен? От землището на капитан Андреево. Днес буквално всеки момент ще започнат процесуално следствените действия с този автомобил, след което той ще бъде приобщен по съответния ред в НПК за досъдебното производство. Размик Чакарян, който е човекът разпознат, който е отнел телефона на колегата Мария Милкова, той с обвинение или чакате да бъде задържан? Не, лицето е без обвинение, тъй като е обявено за издирване. Неофициално колеги от полицията са се свързали с него, след което е прекъсната връзката, и в момента лицето все още не е задържано. Това, което бих могла да обявя към днешна дата, е, че е установена като съпричастност още една охранителна фирма. И към днешна дата ще разпоредим с постановление на Главна дирекция Национална полиция и на Столична дирекция на вътрешните работи пълна проверка по смисъла на Закона за частната охранителна дейност на тези 3 охранителни фирми, дали те отговарят на изискванията на закона да извършват такава частна охранителна дейност, и ще се вземе цялата писмена документация относно трудовите правоотношения на съответните лица с тези фирми и останалите документи. На първо четене има ли някакви нередности в документацията на тези фирми? Не мога да кажа, докато не се запознаем с нея. Това ще стане в най-кратък срок. Още днес ще изпратим възлагателното постановление на Главна дирекция Национална полиция в София. Цяла нощ са текли разпити. Това може би е въпрос към колегата ви от полицията. Господин Илков, кажете какво разказват задържаните? Признават ли вина като част от инцидента, особено Румен Мишев, който е човекът удрял и разпознат като човек, който удрял колегата Огнян Пенев? В снощните разпити на лицата същите отричат да са нанасили удар и да са причинили телесната повреда на вашия колега.
Общо взето обясненията им се свеждат в това, че по време на движение и създали, така създалия се пътен инцидент е бил застрашен както тяхния живот. Как е застрашен живота им, като нашия колега е прибит? Аз говоря за пътния инцидент. По време на пътен инцидент няма. Те са ги изблъскали и са ги премдали да спорят. Пътен инцидент, който се касае с пресветкането на фаровете и с натискането на спирачките, нали, от страна на вашия колега. Според тях това е създало реална предпоставка за ПТП и това е наложило да спрат и да поискат обяснение на вашия колега. Смрут. Да, защо така не им дава път. Нали? И това фактически е било и основно причината за възникнали инцидент. Румен Мишев признава ли вина? Не, категорично отричат да са нанасили удари на вашия колега, да са причинили телесна повреда. А какво разказват за Размик Чакарян, човека, който е бил с тях и е разпознат? Къде е този човек? Те не знаят къде е, не дават никакви обяснения за него, като казват, че само 4 човека са пътували с колите и други лица не е имало в автомобилите по време на инцидента. Тоест, те твърдят, че Чакарян не е бил там? Да, точно така. А къде са отивали с тези бронирани коли, като твърдят, че не са ничия охрана, а са само шофьори? Обяснява, че са пътували за Свиленград до един от комплексите, който е на територията на Свиленград и трябвало да се върнат обратно с другия автомобил за София. Там Чакарян има казино, там ли са отивали? Отивали са в този комплекс, който е в Свиленград. Не мога да кажа сега точно на кой е собственост този комплекс, но комплексът е в самия град, в Свиленград. А за какво е, му е на комплекса брониран автомобил? Ами, това са обстоятелства, които аз не мога да ги кажа точно за какво е трябвало да го закарат този автомобил. Задаваме ли всички тези въпроси, защото имаме двама колеги и те са просто поредната жертва на агресия на пътя на мутри, които са отдаден кортеж и прибиват едни хора и после няма... Да, така е. Затова заявих и в началото на нашето включване, че ние ще бъдем абсолютно безкомпромисни към такава проява на насилие. Това е въпрос. Това, което ви казах и преди да започнем нашето пряко включване и вчера на вас и на вашите колеги, и отново ще повторя, имало е коли, които са били спрени и са наблюдавали част от инцидента вечерта, когато е бил блокиран пътя за кратко в този пътен инцидент. Да, разбирам, че е било тъмно, но все пак е възможно някои от тях да са възприели част от инцидента. Затова призовавам гражданите, които са били там, да се свържат с най-близкото районно управление на полицията или с прокуратурата или полицията в Пловдив, защото всяко едно допълнително сведение или показание относно този инцидент за нас ще бъде от полза. Тези три фирми как така се събрали в един общ кортеж от две коли и са тръгнали към Свиленград? Не можем да правим догадки относно това дали те са извършвали обща охранителна дейност към днешна дата, но със сигурност това, което каза и директора на полицията, няма да преповтарям тяхните обяснения, защото не е редно в хода на течащо досъдебно производство да преразказваме обяснения на обвиняеми, но част от лицата заявяват, че не са работили въобще като охранители във фирмите, а друга част твърдят, че са били просто шофьори и са превозвали автомобили от точка А до точка Б. Нека да оставим все пак интензивното разследване, което тече в момента да се свърши работа и ще изнесем цялата възможна информация, възможно най-кратък срок. Да, Вики, слушам те. Няколко детайла, ако е възможно, били ли са разпространени сред всички полицаи номерата на автомобилите? За единия разбрахме, че е открит близо до Свиленград, бронираният. Задържаните пък са ходили в Сърбия. Някакво странно движение е имало. Да чуем отговор на този въпрос, има и още. Не, тук се получава смесване, да. Тези автомобили, които ние издирваме и които са били на место происшествието, така ако можем да кажем, не са автомобили, които да са ходили в Сърбия, с които две от лицата бяха задържани. Както казах, един от автомобилите, едното от аудитата е намерено в землището на капитан Андреево, другият автомобил все още се издирва, но това не са автомобилите, с които лицата вчера са задържани на Калотина. Какви автомобили са задържани? Други, т.е. те са излезли по друг начин. Как са напуснали България? Не мога да... Моля? Този автомобил, с който са задържани лицата, знам за единия е Peugeot. И нямам информация да е бил на местопроизшествието на 145 км на автомагистрала Тракия. Можем ли да кажем номера на автомобила, който издирвате? Номера на автомобила, който издирваме, може би директора на полицията. Номера на автомобила, който издирваме на второто Audi е София
СА-67-77. А последните цифри? Последните цифри не мога да ги цитирам в момента, но това е Audi A8 с софийската регистрация, което все още се издирва и не сме го установили. Странно е, че не се пуска и снимка на този чакарян ли е, какъв е, който се издирва. Номера и снимката биха улеснили властите по-лесно да стигнат и до лицата, които са участници, и до автомобилите. Нещо, което ние питаме вече, тя чува, но вие не чувате вече няколко дни. Защо вие не разпространявате снимка? Ето сега издирваме още едно лице, Размик Чакарян. Нямаме негова снимка, а всъщност, ако негова снимка бъде разпространена в медиите, може би може по-лесно да стигнете до него. Не разбираме защо няма снимки на хората, които издирвате, както вече казахте номера, но... Както каза и госпожа Мотапова, в момента течат активните процесуални действия и всяка една снимка на едно от лицата, която бива публикувана, рискуваме да опорочим определени процесуални действия. След приключване на цялостното разследване и документиране на престъпната дейност на лицата, в крайната фаза на разследването ще бъдат оповестени имената и снимките, но към настоящия момент не може да си го позволим. А как са успели да напуснат България? Ами, напуснали са България непосредствено след инцидента на автомагистрала Тракия, оставили са автомобилите и... През къде са излезли? Не мога да го кажа от къде са излезли. Те не казват ли? Не. А няма ли данни в системата? В системата няма данни, знаете, че от 2007 година... Сега има нова директива Шенгенска. Да, има, но към настоящия момент при излизането на лицата от страната също не са въведени в системата. Така. Това е тази система, дето не се въвежда в нея. Как се приберат? Ами, гласността, която се даде на случая и това, че ние започнахме активно да ги търсиме, до известна степен ги накара да се появят в полицията и да дадат обяснение. Все пак те са напуснали по някакъв начин България през някои от пунктовете. Защо не са били проверени, въпрос в студио? Ами това не мога да го кажа към настоящия момент. Те първо ще го изясняваме това, как са напуснали и защо не са били проверени. Но към настоящия момент това не ни е известно. Защото в един момент те, ако не бяха проявили добрата воля, можеше да не се стигне до тяхното задържане. Не е точно така. Не... Да бъдат обявени за издирване, след това чак да бъдат задържани при влизане в страната. Те бяха обявени така или иначе за издирване? И Румен Мишев, и Силян. Всички лица са обявени за издирване, включително и автомобилите, непосредствено след инцидента. Няколко часа след като вече имахме яснота за автомобилите и за лицата, също бяха обявени за издирване. Последен въпрос от студиото. Извинявай, сигурни ли са, че не е имало друго лице, което да се охранява и чиято самоличност в момента всички да крият? Друго лице, което да се е возило? И това е последният ми въпрос. Въпрос, който също задаваме вече енти ден, последен въпрос. Сигурни ли сте, че вътре в автомобилите не е имало лице, че тези момчета, на което да се охрана? Те какво казват? Какви данни имат? Не можем да бъдем категорични, че вътре не е имало лице, което е било охранявано. Не можем, но в същото време не можем и да докажем, че вътре е имало такова лице. Значи, към настоящия момент единствено можем да и казваме това, което ни предоставят като информация самите лица, които са управлявали автомобилите. Те твърдят, че са отишли да закарат една кола до Свиленград. Това е версията, която е изложена към настоящия момент. Както разбрахте, шестима вече са задържаните, три са охранителните фирми, намерена е една от колите. Ние оставаме тук, за да видим дали днес случайно няма да се стигне до задържането и на последния от така наречените кортежи с бронирани коли, който е обявен за общодържавно издирване. Благодаря ти. Благодаря, Деси Георгиева.